Имало едно време един селянин. Той бил генуезки селянин, живеел в Генуа през началото на 17 век и бил част от Възраждането, но все още не го знаел, понеже бил от тези селяни, дето са средната класа, нали сега, нито са зависими от феодалите, не са съвсем свободни, но притежават някаква земя, имат някакъв капитал и търгуват с животни и така. Той селянин, той си тръгнал на пазар човека и си носил така турбички с злато около кръста вързани, има здраво вързани, защото да не вземат да му ги вземат. Нали? И така върху магаренцето минал над едно мостче, то се счупило и той паднал долу и взел, че се удавил, защото с тези тонове злато по него не може да диша вече. Свободен селянин. Така станал мъртъв свободен селянин. Така завършва приказката. Брат му, нали, защото той имал по-малък брат, наследил там семейното стопанство. И ще да тръгва той от Генуа, така с натоварен с жълтици, пазарува храна, добитък, други неща, оръжия, роби, неща за домакинството, за ежедневието. И срещнал един възрожденец. Имам предвид не е член на партия Възраждане, а човек, който е живял през Ренесанса, защото действието, припомням, се развива през 17 век в Генуа. И възрожденецът му казал: дюд, къде си тръгнал с тея за тая, братле? Ще паднеш пак в някоя рекичка като брат и ще се отдавиш там, ще останеш. Я иди на пристанището, има и готини типчета, аз ги познавам, и си остави там на кюлчетата, те ще ти напишат една бележка. Ти ще можеш да се обмениш в Дубровник, в Венеция, в където и да пътуваш по Средиземноморието при нашите хора. Ще ти е супер добре, ще си я носиш хартийка, няма да такова. Той помислил и казал: не е лошо това. Питал: аз ако отида в Северна Африка, ще мога ли да си купя роби оттам с тая банкнота? И те му казали: няма проблеми, нашата валута се приема навсякъде. Така отишъл той на пристанището в Генуа и какво да види там? Наредени маси. Нали? То цена италиански маса беше банко или банка. Забравя съм, ще излъжа. И на тези маси стоят ини писари, пишат ини бележки, които са нота, нали? Нота бене. И така се ражда термина банкнота. Значи, търговецът в началото, за да се отличи от зависимите роби и да покаже своята независимост, е имал монета в ръката си, която я издрънчава върху банката. Писарят му пише една банкнота и той вече има банкнота в ръката си. И с тази банкнота може да ходи в Северна Африка и да си купува злато, слонова кост, човешки същества. 17 век, разберете, тогава е било законно. Но това е улеснявало много търговията. Обаче, въпреки всичко, той все нещо е държал в ръката си. В началото, преди да отиде на пристанището в Генуа, е държал златния гулден или златната монета. После е държал банкнотата, с която е можел да обмени срещу тази златна монета във всяко от по-големите пристанища. Въпросът ми в тази връзка към всички вас, които ползвате пари, т.е. към абсолютно всички хора, които дори случайно са попаднали на този клип, защото няма как да не си купиш айран и хляб, е следния: като станат цифрови парите, вие какво ще държите точно? Защото ясно, че няма да държите никаква монета, ясно, че няма да държите никаква банкнота, ще държите какво? Така просто, повод за размисъл.